Здравейте отново, скъпи приятели, след първия старт за сезона в Формула 1 има страшно много въпроси, свързани с стратегията в надпреварата, с начина по който Себастиан Фетел успя да излезе от бокса пред Льюис Хамилтън. Йордан Рабаджиев е изпратил една изключително интересна информация, която хвърля много ясна светлина върху начина по който се случи всичко. Защото след състезанието вечерта Тото Волф говори за това, че имал софтуерен проблем, че не са разбрали точно темпото, с което се движи Льюис. Смятали са, че то ще бъде достатъчно, за да излезе пред Фетел, който спрява бокса. Тогава, когато колоната се движеше в условията на виртуален автомобил за сигурност. Наистина, Мерцедес правят грешка, която е свързана с неотчитането на значително по-бавното темпо на Льюис Хамилтън в третия сектор на 26-та обиколка. Значи, ако върне малко лентата назад, какво точно се случва? Когато автомобила на Ромен Грожан остава на пистата, 25-та обиколка се подават жълтите сигнали, сигналите за виртуален автомобил за сигурност и дистанцията между лидера Фетел и Хамилтън е приблизително 11 секунди и половина. Това време със сигурност няма как да е достатъчно на Фетел да спре в бокса и да излезе пак пред Льюис, независимо от по-низкото темпо, с което Льюис ще се движи. Тъй или иначе, плюс това Фетел също влиза в този режим. В началото на 26-та обиколка, обиколката в която Фетел спира в бокса, дистанцията е приблизително същата, 11 секунди и 9 десети. В Мерцедес, както обясни Тото Волф, знаят много добре, че до разлика от около 15 секунди между Фетел и Хамилтън, Хамилтън при всички случаи излиза пред Фетел. Започва вече 26-та обиколка и тук настъпва драмата, защото в първия сектор Фетел реално е с около 5 секунди по-бърз. Във втория сектор губи около секунда, т.е. Хамилтън е секунда по-бърз и дистанцията се увеличава с още около 4 секунди при пресичането на втория сектор, което означава 15 секунди дистанция, което е окей за Мерцедес. И затова и компютрите им не дават никаква информация, че може да има някаква опасност. След това обаче в началото на третия сектор Хамилтън губи страшно много време, защото той прави целия последен сектор за 50 секунди и половина, мисля, без да съм абсолютно точен в цифрите, което време всъщност е фатално, защото в тази част на обиколката, примерно, намиращия се малко по-назад в колоната Верстапен минава за около 47 секунди, 180 и няколко хилядни, което пак е време, което е окей за движение във виртуален автомобил за сигурност, защото по принцип този сектор се минава с около 35 секунди, а при движение в условията на виртуален автомобил за сигурност скоростта се намалява с 35%, т.е. добавят се още 12 секунди и 250 хилядни. Т.е. времето, което е окей за преминаване в тези условия, около 47 секунди, така както минава Верстапен. А Хамилтън минава за над 50 секунди. Т.е. той губи 3 секунди в преминаването на този последен сектор. А реално, когато Фетел тръгна да влиза в бокса, аз видях времето на лайв тайминга, даже мисля, че го казах и по телевизията, беше 17 секунди и 3 десети. Тоест, в първата част на третия сектор вече Хамилтън беше загубил много време. Той не беше предупреден от отбора си, че дистанцията нараства доста над 15 секунди, само за два завоя буквално. И в крайна сметка той затова беше толкова изненадан, защото не очакваше да види Фетел пред себе си. Просто, как да кажа, цялата ситуация е изключително интересна и е свързана с недооценка. Може би сега в Мерцедес ще добавят нещо в софтуера, което ще им дава информация за опасност дори на всяка половин секунда. Нали? Това, когато дистанцията се увеличи. Но просто в тези завои, след края на втория сектор, началото на третия сектор, Фетел се движи с темпото, което е близко до това на Макс Верстапен, т.е. натрупва двете секунди преднина от разликата между себе си и Хамилтън, спира в бокса, излиза пред него. Така че това показват калкулациите. Аз наистина благодаря за въпросите, които сте изпратили на тази тема. Те са най-различни, има много гледни точки, но в крайна сметка цифрите са абсолютно безпристрастни
И действително в Мерцедес бяха шокирани от това, което стана, защото може би поглеждайки разликата след втория сектор в 26-та обиколка, 15 и някакви десети от секундата, всичко окей, изведнъж нещата не се получават. Даже има усъмнение дали Фетел нещо не е направил не както трябва, но щяха да го засекат, примерно по-бързо движение в пита или нещо подобно. Но просто твърде бавна е скоростта на Люис в този момент, просто защото са смятали, че всичко е гарантирано. Благодаря за повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.